Здравейте отново, скъпи приятели, с темите, които ви вълнуват. Сега ще се спрем на два въпроса, които пряко касаят правилата, някои промени в тях за новия сезон на Даниел Димов, който се интересува от това, защо DRS системата не може да се използва в първите три обиколки на състезанието и ще наблюдаваме ли отново старт на мокра писта без сейфти кар. Значи, първо, DRS не може да се използва не само при старт в първите три обиколки, но и при рестарт в началната фаза от продължаването на състезанието поради изискванията за сигурност. Тъй като се смята, че при отварянето на DRS системата, разликата в скоростта между два автомобила, които се преследват, рязко се увеличава. Оттам пък се увеличава и опасността, вероятността от инцидент между тях също е значително по-голяма. Така че DRS може да се отваря тогава, когато колоната се подреди. Това няма да се промени. Що се отнася до стартовете на мокро, има интересни промени през 2017 година. Знаете, че при прекъсване на състезанието пилотите няма да могат да сменят своите гуми, т.е. в паузата между рестарта на състезанието и прекратяването на състезанието няма да има възможност за поставяне на нови гуми и също така при рестартирането на състезанието автомобилите ще бъдат отново наредени на стартовата решетка. Нещо, което е много интересно, което ще доведе до допълнителна атрактивност в надпреварите. Да видим естествено как ще проработят правилата, как всички тези елементи ще бъдат използвани от екипите в хода на предстоящите състезания. Благодаря за вниманието. Ще се видим съвсем скоро с следващите теми, които ви вълнуват.